Кой премахна един от най-големите критици на българският социалистически режим и в частност Тодор Живков? Кой унищожи няколкото тома досие в Държавна сигурност на писателя-дисидент Георги Марков, наричан от ДС с псевдонима Скитник? Защо през 1978 година Скотланд Ярд разследва и разпитва десетки свидетели, а от българска страна липсва каквато и да е официална реакция след инцидента? След този случай, предполагаемият инструмент на извършеното покушение става известен в цял свят като българският чадър. Дали КГБ помогна на България в създаването на чадъра? Останете до края на видеото, за да разберете отговорите на тези и още много други въпроси. На 7 септември 1978 година, след обед, Марков претърпява обикновен и незначителен сблъсък със случайен минувач на моста Ватерлоо, за който по-късно разказва на колегата си Теодор Лирков, а вечерта, късно когато се прибира, и на съпругата си Анабел. Писателят заявява, че усетил обождане, обърнал се и видял мъж, който се навел и взел чадърът си от земята. След това непознатият промърморил "извинете" на развален английски и тръгнал към стълбището на моста. Георги редовно минавал по този мост, когато бил следобедна смяна. В интервю жена му Анабел Маркова споделя, че съпругът ѝ е имал навика, когато е следобедна смяна, да паркира на платеният паркинг под моста, след което пеша се придвижвал до сградата на BBC в Бушхаус, т.е. маршрутът му е бил съвсем рутинен, а тротуарът на самия мост тесен. Друг интересен факт е, че покушението на критика е извършено точно на рождения ден на лидера на Комунистическата партия в България – Тодор Живков. Твърди се, че това не е случайно, но не е и доказано. Късно вечерта, когато Марков се прибира, споделя с жена си за случката и казва, че е бил ободен с нещо като връх на чадър. Показва и ободеното място отзад на дясното му бедро, а тя му обяснява, че прилича на обождане от игла. Маркови решават да потърсят личният си лекар, но той отказва да ги посети в 2 през нощта и им дава указания по телефона. На следващия ден, 8 септември, жената на Марков излиза рано сутринта за работа и когато се връща към 17:30 часа, го намира с висока температура и влошено здравословно състояние. Викат отново личният лекар, а след преглед той препоръчва хоспитализация поради съмнение за тетанус. Към 20 часа линейка транспортира Марков в спешното отделение на болница Сейнт Джеймс в Балъм. Единият от приемащите лекари, осъзнавайки тежкото положение на пациента, веднага вика старшият лекар на болницата, доктор Бърнат Райли. Марков, виждайки доктора, директно му заявява, че знае, че е отровен от КГБ и каквото и да правят, не са в състояние да спасят живота му. След това той разказва на Райли кой е, къде работи, с какво се занимава и цялата история накратко. След разказа доктора започва прегледа и освен видимото лошо състояние на пациента, което сравнява с тежка грипна или вирусна инфекция, иска да види обстойно раната. Правят се рентгенови снимки на дясното бедро, но на тях не се установява наличие на чуждо тяло. На по-късен етап, при аутопсията, се установява, че това е грешка и е намерена малка съчма във въпросната област. В последствие се установява, че подобна съчма е извадена седмица по-рано от Владимир Костов, след неуспешен атентат срещу него. Но да се върнем към хронологията от болницата. Няколко часа след приемането му, Марков развива нестабилно кръвообращение с много ниско кръвно налягане и аритмия, което налага превеждането му в интензивно отделение. Междувременно, доктор Райли уведомява Скотланд Ярд. На 9 септември изпращат следовател в болницата, а на 10 септември идват командирът на антитерористичният отряд и тайните служби, но Марков вече е в безсъзнание и неконтактен. Тези 2 дни са дни на постоянно влошаване на пациента и безрезултатност от лечението. От вечерта на 10 септември започват проблеми с сърдечната дейност, тотална бъбречна недостатъчност, отоци и много забавена сърдечна дейност. На 11 септември в 7:45 сутринта сърцето на Георги Марков спира. След безрезултатна 45-минутна реанимация, Георги Марков е обявен за починал.
Какво доведе писателят-дисидент до тук? Марков е живял и творил в условията на социалистическа България от първата половина на 50-те години на 20 век. С подкрепата и благоволението на партията създава разкази, новели и пиеси, поставени на сцена. Говори се, че дори е придружавал не един път Тодор Живков по време на лов. Към 1969 година отношенията му с властите се влошават. 3 от пиесите му са спрени поради антипартийност. Още същата вечер, когато е спряна последната 3-та пиеса, по съвет на високо поставен приятел, той напуска България. Първоначално Марков е с намерение за кратък творчески отпуск. На няколко пъти заверява паспорта си. В крайна сметка, Марков избира да живее в чужбина за постоянно. Първоначално в Италия, след това до края на живота си в Лондон. В България срещу него е заведено съдебно дело като невъзвръщенец. На 27 декември 1972 година е осъден задочно на 6 години и 6 месеца затвор. Произведенията му са иззети от библиотеките, а името му не се споменава в официалната българска преса и медии до падането на комунизма. Държавна сигурност го причислява към групата на вражеската емиграция и започва оперативната му разработка под кодовото име Скитник. Той продължава да пише и се превръща в един от най-известните и продуктивни български дисиденти. Започва работа в българската секция на Deutsche Welle, а по-късно и в BBC. Привлечен е като сътрудник на Радио Свободна Европа. Най-значителното произведение от емигрантският му период са задочни репортажи за България, серия от есета, предавани по Радио Свободна Европа, в които описва живота в социалистическа България, подлага на критика партийната върхушка и моралните измерения на нравствения опадък на българският народ, под влияние на господстващата комунистическа идеология. Те се излъчват всяка седмица в рубриката «Контакти» на Димитър Бочев. Общо са излъчени около 137 предавания. Критиките са отправени освен към недостатъците на социалистическия строй и лично към Тодор Живков. Това става причина Марков да си навлече гнева на българското политическо и държавно ръководство. В България публикуването на критичните текстове става възможно едва след 1990 година. Кой уби Георги Марков? Тук предположенията са много, но един от извършителите със сигурност е ясен – истината. Писателят нееднократно е предупреждаван, че срещу него се готви нещо. Въпреки това, той продължава да критикува режимът, който е безпощаден към критики и подигравки. Много от вас може би си спомнят времената, когато за разказан виц срещу властта се озоваваш в концентрационен лагер. Какво остава да оплюваш режима публично в ефир пред целият свят? За физически извършител много архиви посочват агент Пикадили, за който се твърди, че е имал екип от още 4 човека. Но какво показва разследването? Що се касае от българска страна, проведени следствени мероприятия няма. Интерес към случая държавният орган развива чак след 1990 година. Разследване през 1978 година провеждат Скотланд Ярд и Ми-6. Те разкриват съответствие с атентат, извършен седмица по-рано срещу друг българин беглец в Париж, Владимир Костов. Но Костов оцелява. Той си спомня, че е усетил как някой се бута в гърба му и е чул звук, като от въздушен пистолет. Прибира се у дома и открива малка рана на гърба си. Лекар отстранил от раната малка съчма. Костов е имал невероятен късмет поради 2 факта. Взел е много бързо мерки и чуждото тяло е било локализирано в рамките на часове. Самата съчма или капсула, съдържаща отрова, не е успяла да проникне толкова навътре, колкото е трябвало. Устройството на чадъра е такова, че в долната му част има механизъм, който изстрелва и забива дълбоко в тялото съчмата с рицин. Самата съчма е един вид контейнер, съдържащ отровна течност в 2 улия, запечатани с специално вещество, което под влияние на телесната температура започва да се топи и след около 4 до 6 часа отваря улиите, през които започва да изтича течност. Двете намерени съчми при двамата българи са абсолютно идентични. Също интересен факт е, че тогава е нямало противоотрова срещу рицина.
Веднъж отворят ли се улиите и попадне ли течността в тялото на човек, спасение няма. След 90-та година в България, по настояване на семейството на Марков, е предприето разследване от държавата по случая. Оказва се обаче, че през януари 1990 година генерал Владимир Тодоров, началник на първо главно управление на ДС, е унищожил съществуващото досие от 6 тома на Георги Марков. На последвалия съдебен процес срещу Тодоров това така и не се доказва. Все пак, през 1992 година той е осъден на 1 година и 2 месеца затвор, но дали е имало досие с план за убийство и каква е съдбата му, остава неясно. През 1992 година от българското посолство в Москва се свързват с Олег Калугин, бивш генерал-майор от КГБ, който по време на убийството е заемал висок пост началник на управление К, външно контраразузнаване в първо главно управление на КГБ. През 1990 година той първи свидетелства за участието на КГБ в планираното покушение с цел убийство. Калугин е поканен на разговор лично от президента Желев да дойде в София и да разкаже на следователите всичко, каквото му е известно по случая. Той се отзовава и свидетелства, назовавайки имената на всички от руска и българска страна, замесени в случая. Калугин се среща в София и с брата на писателя Никола Марков. Архивите показват, че в началото на 1978 година агент Пикадили Франческо Голино, който по това време не извършва никакви агентурни задачи, е извикан по спешност в България, където в първо главно управление на Държавна сигурност му е проведено специално обучение. Организирана е и специална среща с началника на управлението, генерал Васил Коцев. Пикадили е изпратен в Лондон, който след 1978 година никога повече не посещава. След тази година неговото материално състояние значително се подобрява. Закупува голяма галерия в центъра на Копенхаген. Дали агент Пикадили е дръпнал спусъка, дали Държавна сигурност и партията са го наредили, дали КГБ е помогнал с технически средства и ноу-хау, никога не е доказано или отречено и до днес. По темата може да се говори с часове. Има още много свидетелства, факти и теории. Едно обаче е ясно със сигурност. На 11 септември 1978 година Георги Марков завинаги е накаран да замлъкне. Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.